Коя е най-голямата пустиня в света? Египет? Следвате ли Mobile Fox в TikTok? Ми не ги следва. Нищо, последвай. Ето и аз последвам Супер, ви. добре. Ето сега имате възможност да играете за едни бързи 100 лева. Играта е следната. Задавам ви 10 въпроса. Всеки въпрос ви носи 10 лева. Кой е авторът на теорията за относителността? Това е нещо по физика. Нямам никаква представа кой може да е. Не знаете. Аз не знам. Алберт Айнщайн. Ще си тръгнем от тук с нула. Коя е най-малката частица, запазваща химичното свойство на даден елемент? Атом. Това е верен отговор! Браво! 10 лева! Коя е столицата на Исландия? Дай по-лесни въпроси. Кой древногръцки философ е учител на Александър Македонски? Как се нарича процесът, чрез който растенията превръщат светлината в енергия? Фотосинтеза. Правилен отговор! 20 лева до момента! Браво! Кой е написал романа "Престъпление и наказание"? Първата буква е Ф. Достоевски, моя фамилията. Филип Буков е верният отговор. Не, Филип Достоевски е верният отговор. Колко планети има Слънчевата система? Май са 7. 8 са. Коя е най-голямата пустиня в света? Египет? Как се нарича науката за изучаване на миналото чрез материални останки? Хора, които търсят останки, как се наричат? Нямам идея. Археолози. Много сме тъп. Кой е най-бързият сухоземен бозайник? Не знам. Гепард е верен отговор. Аз къде го знам този гепард? Всъщност, момичета, какво си печелите? 20 лева. Пак е нещо. Пак е нещо. А вие може да последвате Mobile Fox в TikTok за още такива видеа, защото това видео... Да, айде.